При мен в момента Яна Алексиева, изпълнителен директор на Асоциация Родители. Здравейте! Здравейте! Онлайн връзка имаме по Viber с Асен Александров, председател на Сдружението на директорите в средното образование. Здравейте на вас! Здравейте! Госпожо Алексиева, първо към вас се обръщам, доколкото разбирам, родителите именно са вдъхновение за новите промени. Кажете ми, по-малко домашни, писмени домашни, по-малко оценки, това ли е основният проблем на българските ученици? Благодаря ви за разговора. Аз всъщност бих започнала от това, че със сигурност и се радвам, че родителите са чути, когато са имали апел за каквото идея и каквото и да наблюдават в децата си, но силно ми се иска и вярвам, че това не е само благодарение на сигнал на родителите. Се надявам, че и на база анализ на образованието, на учителите, на хората, които наистина изграждат образователната система, защото това, което радва и мен, и колегите, и родителите, с които общуваме, е, че някак се заговори за състоянието на децата, за това, някак се призна, че децата ни са доста натоварени, защото българското дете, искаме или не, и то зависи от нас, възрастните, не може да бъде наистина толкова претварено, защото то не е само към днешна дата и към този миг претварено. Това води всъщност последици след себе си, води липса на мотивация, безмислие, чудене защо трябва да се учи и доста по-стресиращи ситуации, които наблюдаваме в седми клас, защото това не е лъжа и не е фантазия, че децата преди изпитите в седми клас наистина стигат до доста тежки състояния и на стрес и тревожност. Да присъединим към разговори Асен Александров. Господин Александров, какво е мнението на учителите и на директорите по готвените промени? Както каза господин Саматов, то е разнолико. Ние одобряваме това да не се дават домашни през ваканциите, но да не се дават домашни в събота и неделя, това може би е възможно в начален етап, но представете си, учителя има 2 часа, това е по много предмети, един му час е в петък, другия в сряда, значи този учител се лишава от възможността да дава домашни. Това е едното. Второто е всяко бюрократично изписване на някакви неща, без те да могат да бъдат реално измерими, е просто, как да ви кажа, нещо козметично. Тъй като качели всичко е насочено към математиката. Какво е задача по история? Например, една задача по математика може да бъде нещо, което се решава за 1-2 минути. Задачите от модул математика за 7-ми клас от първи модул се решаваха средно за по 2-3 минути. Има задачи по математиката, които трябва да се решат за, могат да се решат за 20, 30, 40 минути. Ами една задача по история, например, направете сравнителен анализ на владетелите от първото българско царство. Тук не трябва да става с някакви числови измерители, по-скоро трябва да се говори на ниво училище, на ниво педагогически съвети, като тенденция това да се извършва, да се дават смислени задачи. Аз съм против термина домашна работа, по-скоро става дума за самостоятелно обучение. Ние говорим за обърната класна стая, т.е. обучението на ученици да става и в къщи, и в училище. Те да мислят по въпросите, които ще обсъждат в клас. Така че в този аспект просто това е неизмеримо. Това, което казваме, е неизмеримо. Господин Александров, въпросът е малко по-различен. Идеята е, че ако в събота и неделя не даваме класическите домашни работи, т.е. напиши еди какво си или реши тази задача, въпросът е дали може да се включат учениците по някакъв начин в, както видях в доклада на Министерството на образованието. Загубихме връзка с господин Александров, затова ще ви задам въпроса на вас тогава, в такъв случай. Идеята е дали могат учениците да използват това време за някакъв вид изследователска работа, за ресърч, за опит, сами да достигнат до някаква информация, вместо за класическото записване на домашни. Всички говорим за това в крайна сметка. И хората в репортажа, най-вероятно родители, които видяхме, и ние, вярвам, че господин Александров и господин Стаматов имат точно това предвид. Мисля, че всеки вече осъзнал и работещ човек в сферата на образованието или родител вижда, че класическата форма на домашно, която е просто едно пренаписване на домашни букви, не е само математиката, писането на 200 пъти една и съща буква. Естествено, че всеки учител има своя подход и знае как да води децата. Но да, мисля, че всички си мечтаем и говорим за умения, за компетентности, за практически начин, за работа в екип, казаха в репортажа. И това
може би е апел не да са домашни, а да сменим фокуса. За да сменим, разбира се, фокуса, преди това трябва да си кажем каква ни е визията в образованието. При смяната на този фокус, каква е ролята на родителите вече в домашното обучение? Ама ние мисля, че въобще не би трябвало да говорим за ролята на родителите, до толкова те да осигурят среда, да подкрепят детето, може би да разговарят с него, не може би, разбира се, да разговарят, да общуват, да имат една топла връзка с детето си. Но мисля, че абсурдно да продължаваме да говорим, че родителят има... Какъв ангажимент има родителя с домашното? Да седне до детето си, за да го напише, или да начертае атласа, или да наваксат 30 карти назад, които не са направени в контурната карта. Родителят има друга роля и друга функция в живота на детето си, което не желая никой да ме чува, че говоря за това родителят да не обръща внимание. Не, напротив, но след един пълен ден на детето в училище, защото децата ни искаме или не изкарват много повече в училище, отколкото с нас, ние като родители имаме време с тях и има нужда да имаме време с тях за всичко друго, а не отново да седнем върху домашните. А през ваканциите за сигурност има фрапиращи случаи. И тук и господин Александров е за мен напълно прав. Това е вече на база училищна политика, разговор в екипа с на учителите. Да има правила, защото има ситуации, разбрах, в които деца имат безумно много домашни. По 70-80 господин домашни. Александров, чуваме ли се вече с вас отново? Чувам. Да минем към втората тема. Да, кажете. Да. От това, което чух, някак си качили всичко е насочено към математиката, обаче те си изучават още 10 предмета. Някак си като чили фокус е насочен към начален етап, но в проекта за наредба има и гимназиален етап. Наистина ли мислите, че в една математическа гимназия три задачи са достатъчни за упражнения? Затова казвам, че това е въпрос на фокус, на училищна политика, на това да дефинираме на ниво училище какво е смислено домашно, как то ги развива. Ето, например, казано е да нямат повече от 5 домашни за една седмица. Това е приложимо в начален етап, защото един и същи учител. Ами един учител по география е предаван на 8-9 класа. Наистина ли мислите, че той може да провери за всеки от тия класове дали вече има 4 домашни? Ами ако учителя по математика и по български са дали 5 домашни, другите учители нямат ли право да дават? Наредбата не предполага ли брой домашни по един предмет? Или става въпрос за общо по всички предмети на седмица? Брой домашни за една седмица не повече от 5. Това е приложимо в начален етап, където са един учител. Но в прогимназиален и гимназиален не е приложимо. Той и затова наредбата е за обсъждане, между другото. И ние го казахме това на Министерството, че трябва да се диференцират някои неща за начален, прогимназиален и гимназиален етап, тъй като нещата там са коренно различни. Но иначе да, идеята е да бъдат творческа, самостоятелната работа, да развиват екипното мислене и работата така в групи. Господин Александров, да минем във втората част на темата. Става въпрос за оценките и забора на оценките. Какво смятат директорите и учителите? Възможно ли е по всички предмети да се намали броя на оценките на срочна база? Да, това е абсолютно възможно. Подкрепя се, тъй като оценките пак не е нещо абсолютно. Понякога, за да спазят нормативния брой оценки, се пишеха оценки на, така да се каже, на съвсем малък отрязък. Едва ли не да възпроизведеш 5 изречения или 10 от учебника и това ти е една оценка. Докато оценката, за да бъде по-задълбочена, трябва да обхваща един по-дълъг отрязък от време. Това може да бъде част от някакъв проект и така нататък. Така че това се подкрепя, предполагам, и от родители, от учители и от ученици. Госпожо Алексиева, това вече кому е нужно? Т.е. намаляване на броя на оценките. Свързано е просто с напрежението върху децата, което изпитват при изпитване, или има и нещо по-различно, по-дълбоко? Аз ще се въздържа от конкретен отговор директно за оценките. Мисля, че и господин Александров каза достатъчно ясно по конкретната тема, но ми се иска, защото предполагам имаме съвсем малко оставащо време. Темата ни дори при вас в студиото е качеството на образованието. Много ми се иска, говорейки си и днес и въобще правейки всичко от тук нататък с нови сили, с ново министерство и с надеждата, която носим всички вълнуващи с от образование, по-скоро да заговорим за голямата тема. Какво всъщност искаме на края на тези 12-16 години. Какво искате вие като родител за вашето дете? Ами искаме едно щастливо, ама не такова, като казвам щастливо, не е просто да си подскача по цял ден, но едно успешно младо същество, което се чувства удовлетворено и мотивирано, което има и самостоятелността, която сигурно домашните развиват. Това да може да седне и да се самоподготви по някакъв начин и да има тази вътрешна мотивация.
Но в същото време и дете, към което има подход и някой забелязва нуждите му, т.е. възрастните ние тук, това не е отговорност нито само на родителите, нито само на учителите, но да виждаме всяко дете как и какво може да го следваме и да работим с него. Безкрайно дълга темата и тя няма как да бъде обобщена в две изречения. Нито аз какво искам, нито всичките родители, нито учителите, но се надявам да започнем да говорим и се радвам, че чуваме все повече тази тема, че се поставя на масата. Всъщност да си кажем, образованието ни, какви цели си поставя, как ще ги измерим, какво е качеството, което ние тук в България разбираме за децата и за образование, и за това да видим по-различни оценки, по-различни матури. Защото проблемите са десетки. По-качествени знания, в крайна сметка. Добре, господин Александров, финални думи от вас. Как да подобрим качеството на образованието? Има много... Значи, трябва да се подобрят тук учебните програми, учебното съдържание. И най-вече, за да покажем на учениците какво искаме от тях, трябва да променим формата на изпита. Върху какво ще ги изпитваме накрая? Какво искаме те творчески да правят нещо или някакви алгоритми да пресъздават. Това, много са нещата, които са свързани с качеството на образованието, но и другото, на което трябва да ги научим, е начина, по който да работят, по който да учат, по който да работят съвместно. Това са все неща, които предстоят пред нас. Бърз коментар, господин Александров. Всички бяхме втрещени от резултатите на учениците, от матурите. Може ли да дадем някакво просто ясно, качествено обяснение на ситуацията? Благодаря за този въпрос. Аз съм убеден, че 80% от учениците в България, именно тези, които са направили този среден резултат, изобщо не се чувстват претоварени. Аз познавам ученици, особено в гимназиален етап, които никога не са решили нито една задача или нещо не са направили вкъщи. Така че това претоварване, за което говорим, е само за децата на амбициозни родители, на амбициозни деца, за които оценка под 6 или под 5 е вече някакъв провал. Госпожа Алексиева има коментар по темата в студията. Ами, да, моят коментар е, че когато говорим за оценките и за тези ниски резултати от матури, нека си помислим, нека не прехвърляме първо отговорността само единствено на училището, но децата, които изкарват и виждаме училище с двойки отгоре до долу или айде в един огромен процент, това не са деца, които те може да не са претварени, защото решават по 10 задачи на ден, но в повечето случаи ниските резултати на децата към тях има прибавени среда, социален статус, деца в риск, които няма кой много да се погрижи, региони, в които е доста по-трудно. Деца, които в семейната си обстановка живеят трудно, не защото родителите не ги обичат, а защото са... понякога ги няма, защото ги обичат и работят извън страната за тях. Така че просто да хвърляме дали са претварени. Тези деца срещаме из България, много претварени деца, не защото учат, а защото не могат да учат или защото учат въпреки всичко. Добре, много ви благодаря. Яна Алексиева, изпълнителен директор на Асоциация родители, и Асен Александров, председател на Сдружението на директорите в средното образование.